започне да се превръща в посещения в сервиза, модули, окачване, електроника или софтуер, очарованието бързо се изчерпва. Затова тази Discovery влиза напълно в списъка. Не защото е неспособна офроуд или защото липсва присъствие. Влиза, защото обещанието й е гигантско, а реалната й цена може да бъде още по-висока. И когато автомобилът продава престиж, приключение и лукс, но връща несигурност и високи сметки, крайното усещане е ясно. Плаща се твърде много за илюзия. Първата GMC Акадея се появи на пазара с много ясна мисия. Трябваше да предлага размер, комфорт и по-изискан имидж в сравнение с другите семейни SUV-та на General Motors. И на пръв поглед можеше да изглежда като много убедителна покупка. Проблемът е, че с течение на годините тя започна да натрупва твърде тежка механична репутация, за да бъде игнорирана. Car Complaints отбелязва Acadia 2008 за широко разпространени повреди на трансмисията около 75 000 мили, а също така има доклади за разпределителна верига с ремонти близо до $2600. Това е точно това, което руши логиката на триредова SUV. Който купува Акадия, търси пространство и спокойствие. Търси автомобил, подходящ за пътувания, семейство и ежедневна употреба. Не търси трансмисия, която започва да намеква за проблеми, когато автомобилът все още трябва да има дълъг живот пред себе си. А ако към това се добави възможността за износване на разпределителната верига или обтегачи, картината става още по-некомфортна. Дори в технически бюлетини от следващи години се споменават проверки за отпуснати вериги или проблемни обтегачи. Най-фрустриращото е, че по отношение на безопасността Акадия не се представя лошо. IIHS дава обща добра оценка на модела 2016 в няколко краш теста, което показва, че структурно не е непригодна SUV, но едно е да издържиш добре удар и друго да издържиш добре изпитанието на времето. И във втория случай твърде много Акадия оставя сериозни съмнения, затова влиза в този списък. Защото комбинира привлекателна семейна концепция с механика, която може сериозно да натовари бюджета. И когато SUV се продава като рационален, просторен и подходящ за дългосрочна употреба автомобил, но се свързва с трансмисия, вериги и сервис, разочарованието е много по-голямо. Hyundai Santa Fe от тези години изглеждаше на теория като една от най-разумните покупки в сегмента. Модерен дизайн, добро оборудване, солиден семейен имидж и марка, която по това време растеше много бързо. Но това добро впечатление съжителстваше с тежък проблем при някои двигатели. Car Complaints регистрира повреди на двигатели при Santa Fe 2013 $1700, а при Santa Fe Sport 2013 докладите за подмяна на двигател са още по-сериозни, с типичен разход над $5000. Такъв вид повреда променя всичко. Едно е да имаш правилна, но скучна SUV. Друго е да живееш с тревогата, че двигателят може да започне да изразходва масло, да издава странни шумове или директно да се повреди преждевременно. Проблемът беше достатъчно сериозен, за да накара Hyundai да стартира кампании и реколс за риск от повреда или заклинване на определени двигатели при модели 2013 и 2014. И години по-късно продължиха публични дискусии и дори искания за проверка на V6 двигатели на Santa Fe 2017, макар и без формално федерално разследване. Това прави историята на тази Santa Fe толкова горчива, защото автомобилът не предаваше усещане за крехкост. Напротив, продаваше се като модерен, сериозен и надежден SUV. И в много случаи разочарованието идваше точно от най-критичната част на колата – двигателя. Когато сърцето на автомобила се повреди, всичко останало губи стойност незабавно. Комфортът, оборудването и дизайнът минават на втори план. Затова това поколение заслужава да бъде тук. Не защото всички Santa Fe бяха катастрофа, а защото твърде много екземпляри направиха покупка, която изглеждаше разумна
да се превърне в прекалено скъпа хазартна игра. Infiniti QX56 и по-късно QX80 представляват един особен случай. Те не станаха известни с една унищожителна епидемия от проблеми като някои други SUV-та в този списък. Проблемът им беше друг. През годините се продаваха като големи, мощни и престижни